летим към Ливърпул. Отиваме. Манчестър ще изпълнявам мечти. Его самолета. Let's go! Хайде! Come on, City! Pizza Jet to Holiday. Така, каснахме в Ливърпул. Часът е 7 часа техното време. Много. И сега имаме цял ден да обикаляме и да се за кефим. нищо правене. И да се кефим на нашата екскурзийка. Айде, давайте. Веско гледа, орхан свири, с китара звучи, като вятър в Пирин. И случайно се натъкнахме в стадиончето на някакво малко отборче от Дройлсден FC. Това е кварталче в Манчестър. Те са 5-6 дивизия, там някъде не са в професионалния футбол на Англия. Обаче е много китно, много хубаво, има знамена на ултрасите, тук къщи и е много приятно, много китно местенце, много готино. голям стук. Голям. И ето ни в центъра на Манчестър да видим коледно настроение. И вятърът ни довя до музея на футбола. Ще пробваме, пък дано. Дано. Граждани Сонко е тук с първия си прекаран ден в Манчестър. Всички в момента заспаха, аз съм последния останал войник. За първ път видях Етихад Стадиум, което ми подейства неочаквано. Жестоки емоции имах този ден, сега умирам от студ в квартирата, но на следващия ден правим стадиум тура и оставам да се насвета на предстоящите кадри от Етихад Стадиум. И така, вече сме всички, събрахме се и тръгва походът към Етихад. Да викнем Пепчо, да си поговорим малко нещо. Аз имам да му дам два-три въпроса. Става въпрос за мач от вторник. Искам да го питам нещо. Вече сме в Етихад, чакаме да ни пуснат за тура. Както каза Ани, на входа на храма сме. Вече сме вътре в Етихад. Каква красота, какво място, какво съоръжение. Жестоко е. И взехме си една колекционерска монетка Манчестър Сити и Treble Winners. Жестоко. Кой ще вкара пръв, кой ще е спасителят ми днес? Сандвичи и шеги, животът ми е сцена. 7 фенове, прединени страсти, песен дъждът ме спира, но не ни пука. Песента ни грее, душите ни пламука. Манчестър, Манчестър, идем в пламък в очи. 7 души, сърца ни в ритъм тук тят. Назад дъждът не спира, но не ни пука. Песента ни грее, в душите ни пламука.
заваля? Не. Все едно сме в Манчестър. Блиц интервю с двама набори. Хора, кажете колко пъти сте гледали този стадион, съберете се и сега го виждате на живо. Какво е усещането? Усещането е жестоко, с години гледаш едно място и мечтаеш да идиш, най-накрая като го направиш това е много готино чувство, което преди не си изпитвал. Поне при мен така. Да. Невероятно е просто да си тук, да видиш как гледат и самите играчи, откъде минават. Изобщо сбъдване на една мечта. Thank you, guys! Кола, задната врата, път е дълъг, но сърцето пламти. Манчестър вика, сънят не спи. 7 до Манчестър, път без край. Смях и вик, няма спри, не знай. Сити Лиц, светът е наш. 7 до Манчестър. Ето го Мансити мазигинат. Дъждец. Виждаме какво е времето в град Манчестър. Ето го стадиона. Приключихме тура. И като по всяка стара манчестърска традиция, слънцето изгря отново, небето е синьо, а ние мислим да отидем да се потребим с всичките статуи, които са около стадиона. Така, стигнахме до статуята на следващия старши треньор на Манчестър Сити, към момента настоящ на Байер Мюнхен, един от най-великите играчи, на които играли за нас и компания. Е новия строеж, който е започнал свързан с разширяването на самия стадион, а това е бъдещия хотел Радисън. Това, което казаха е, че се очаква трибуната да бъде открита януари-февруари, а този хотел откриването официално ще бъде някъде около 2026 година. Ще дадете ли интервю за подкаста? В края сме на тура на Етихад, намираме се точно на гърба на северната трибуна. Какво е чувството, усещането? Когато вече си мислих, че всичко е свършено, като минахме през магазина и такова и вече минаваме през точно тази част, която е още в разработка, така може да се изразим. И знаеш, че другия път, като дойдеш, ще очаква още повече и чувството е просто уникално. Аз никога не съм усещал такива емоции и ми трябва още време да си насъбера мислите, за да мога да говоря точно за тях, но просто е нещо уникално. И това още не е видял на матч да и какво го очаква, което е утре, защото снимаме в петък това видео. Той още не знае какво ще изпита утрешния ден, като види тези всички 55 000 човека събрани с една единствена мисъл, как ще смачкаме Лиц. Камонзите! Имат за утре, че не знаем Сашто дали ще е в състояние да каже нещо смислено, затова го записахме днес. Да, мислим да пием до вечера на едно място. Ами, момичета, това беше срещата очи в очи с Етихад. Споделете след края на срещата вие какво мислите. Чувстваме се страхотно, чувстваме се като у дома си. Просто прекрасно. И това съм го чувала някъде в моята глава. Да, наистина е страхотно и стадиона е супер. Минахме през феншопа. Най-вече напазарувахме на връх черния петък. Утре пак сме тук. Около Манчестърския канал. Реално от Етихад слязохме и се движим на незнайна за нас посока, но нашата мила другарка Донева каза, че тук ще е интересно и ще е хубаво. Между другото е нещо, което е доста величествено и интересно направено преди много-много години. И както си ходим покрай канала и стигаме къде? До Олд Трафорд, най-великият водопад в тази част на Англия.
Здравейте, граждани, аз съм Сонко и сега след вчерашното купонясване с приятелчета от Манчестър и покупките от магазина и стадиум тура на Етихад, днеска вече е матчдей и сме се запътили отново към Етихад стадиум. Това ми е първия матч във Висшата лига, манчестърско време. Докато ние сме се запътили към Етихад, Анелия Донева е на останките от бившия стадион на Ман Сити, Мейн Роуд. Насладете се на кадрите. Хубаво Манчестър. Опа! И ето ни на едно от най-хубавите емблематични места вече в Манчестър. Това произведение на изкуството, на което е нашият велик Гвардиола. Well, hello, welcome to everybody on City! And let's give it up for our amazing manager, Pep Guardiola! These nice white trainers, a little bit wet. Oh, Nico! We welcome our first player. Give it up for Nico, followed by Ruben Diaz. Our captain, Bernardo Silva, followed by Francis Nunes, Serginho, and Rico Lewis. Rico! We got Nathan, Ake, Nico, O'Reilly, and Chico Donnarumma. He's been tearing fullbacks apart all season. Give it up for Jimmy Doku, followed by Tajan Randon, Omar, Marmouche, our number 47, Nel Foden, followed by Kadir, Kusinov, Marcus Bettinelli. Ето гол! For 100 Premier League goals, our number 9, Erling Haaland, followed by Ryan Cherki. Станали още някой май не. Казва е на автобуса с играчите всичко 6 и в момента Медиа Спорти интервюират господин Калата. Виждаме. Неговата гордост живота се радва. Всичко е. Аз имам много шалче. Халанд очаква на 100-ния си гол във Висшата лига. Come on, City! Седим тук шестимата глупаци и чакаме какво? Коя? Ела, пак се късня. Вижте какво орисваш, Зари. Ела си ми бирата. Така, хора? Добре, събрали сме се в предверието на храма. Всичките с по една бира. Защото искаме да кажем две приказки за Назари. Пожелай една дума. Просто да е щастлива и жива и здрава. Много да слуша баща си и да гледа футбол. Това е гордостта на тати. Да расте здрава, умна и красива. И много обичана. И ние ви обичаме. И да върви по пътя на синята луна много успешно. На здраве, Зари! За Светлозара! Това толкова съм близо, човек. Е, там е на Холанд баща му. Его е там, ти дават, а пък аз съм тук. Буквално моема да дадат в момента и мен. Ето толкова са близко, ето го Холанд е тук. Сигурен съм, че ако изкрещя на Нико Орайли, ще се обърне. Абсолютно съм сигурен. Бернардо Силва. Жестоко. И с това приключи нашето пътешествие до Етихад. За наша огромна радост победихме. Беше много хубаво. Интервю минути след матча. Какво забелязахте, господин Серафимов, на Етихад? Че другарката Пулева, както обича да казва нашия любим председател, забрави да вземе ментик глобални тип стрепсо. Аз не мога повече. Не знам как чещах инфаркт да получа по едно време. На третия гол, след като може така да тупка, направо ще Шпром! най-хубавото преживяване
преживяване за първи път с него. Тя беше страхотна. Госпожо Полева, вие! Фактен! Защо не се стрепсилса? Това преживяване. Госпожата, която роди Blue Moon Ladies. Невероятно просто. Щастлива? Пак ще се върна. Видях жесток мач, видях Илия Груев, И Пеп Гвардиола. И Пеп Гвардиола. Не видях доста неща и доста хора, когато влезе последния гол, нали, гола на Холдън в 90-та минута, всички почнахме да се прегръщаме, една истерия, един кеф, крещях с цяло гърло. Много се радвам. Много се радвам, че взехме 3 точки. Така е, беше много важен ден за мен. Аз видях, че е най-готино да се ходи на матч с компания. Пенкова сбъдва мечти, хора! Идвайте всички заедно да ходим. И така, здравейте граждани! Сега тук сме пред летището Джон Ленън в Ливърпул. Нашето приключение на острова е към своя край. Много мъничко остава. Прекарахме си много добре. Мисля, че по предходните кадри си е личало. Много емоции, голямо преживяване. Всеки трябва да го направи, трябва да го изживее това нещо. И колкото повече, толкова по-добре. Да, пожелавам на всеки един зрител на този клип да изживее такива неща, които изживяхме ние. Бъдете здрави!